Според китайският иероглиф, криза означава и възможност. Именно когато чувството за сигурност ни е отнето, когато не знаем на къде да поемем, значи моментът е пълен с неочаквани възможности за изключителен растеж, нови открития и дори личностна реализация. Книгата на бренда Шушана «Без страх» има за цел да ви разкаже именно за тази философия. Философията на седемте принципа за спокойствието на духа. Тя ще ви разкаже за страхът, който всеки един от нас носи в себе си. Как той предизвиква объркване, докато си мислим, че ни пази и сме предпазливи. Всъщност той се храни с лъжи. Той отслабва имунната система, разрушава при същото чувство за увереност и ни изкарва извън релси. В книгата се говори за това как да разберем какво представлява той, защо възниква и как можем да го надвием. Как да използваме разума си, за да се отървем от него. Отговорите на тези още много въпроси ще откриете в книгата на бренда Шушана Без страх.